Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за Европейската прокуратура и за вижданията на български евродепутати за политиката към младежта в конференцията «Бъдещето на Европа». От днес гражданите на Европейския съюз, сред които и ние, ще могат да влизат в Великобритания само с валиден международен паспорт. Изключения за влизане с лична карта ще се правят за придобилите статут на уседналост или време на уседналост и гражданите, които са подали вече заявление за статут, но още не са получили решение от компетентните власти. Сега вижте другите новини от света, събрани от Мартин Гицов. 9 души загинаха при пожар в интензивното отделение на болница за лечение на пациенти с коронавирус в Констанца, Румъния. Огънят е потушен с помощта на екипи от няколко окръга. При възникването на пожара в болничното заведение имало общо 113 пациенти, 10 от тях в интензивното отделение. Хората са евакуирани. Трагедията е трета по рода си в страната за по-малко от една година. Болниците са почти пълни заради ръста на новозаразени. Четвъртък броят им надхвърли 12 000. Румъния е предпоследна по брой на вакцинирани в Европейския съюз. Още преди пандемията здравната и система страдаше от корупция, неефективност и политизирано управление, отбелязва Reuters. Агенцията припомня, че за последните 30 години румънската държава е построила една болница, харчи най-малко за здравеопазване в Евросъюза, а десетки хиляди лекари и сестри са емигрирали. От днес Газпром започна доставки за Унгария по дългосрочния договор от 27 септември през тръбопровода Балкански поток и трасета в Югоизточна Европа, които заобикалят Украйна. Киев обяви, че транзитът за Унгария през негова територия е прекъснат и обвини Москва, че използва енергийните доставки като оръжие. Шефът на украинската компания Нафтогаз Юрий Витренко посочи, че последното развитие оправдава налагането на санкции срещу оператора на газопровода Северен поток 2. Русия увери, че изпълнява всичките си задължения по съществуващите газови договори и определи повечето от оплакванията за доставките като политизирани. Междувременно днес борсовата цена на синьото гориво в Европа за първи път достигна исторически рекорд от 1200 долара за 1000 кубически метра. Европейският съюз отложи с един месец поредния 12-ти кръг от преговорите за свободна търговия с Австралия след отказа на Камбера от голяма сделка за закупуване на 12 френски дизелови подводници. Изборът в полза на американски ядрени бойни единици разгневи Париж, който открито заяви недоверие към Австралия и постави под въпрос цялото търговско споразумение. Австралийският ресорен министър повтори, че страната му е действала съобразно своите национални интереси. Другата седмица Дан Техан планира да се срещне с еврокомисаря по търговията Валдис Домбровскис. Европейският съюз е третият по обем търговски партньор на Австралия, която от ноември вдига 18-месечната забрана за пътуване зад граница заради COVID-19. През 2020 търговията с стоки е възлизала на 36 милиарда евро и 26 милиарда при услугите. Членовете на Комисията по бюджетен контрол на Европейския парламент обсъдиха с европейския главен прокурор Лаура Кьовеши първите месеци от работата на прокуратурата на Европейския съюз при борбата с финансовите престъпления. Подробности за това ще разберем сега от нашата кореспондентка в Брюксел Десислава Апостолова. Деси, здравейте! Какви бяха по-точно темите, обсъдени по време на това изслушване? Добър ден от Брюксел. Лаура Кьовеши направи своя първи отчет пред Комисията по бюджетен контрол. Както нашите зрители знаят, Европейската прокуратура работи от 1 юни тази година. И за тези 4 месеца, през което време прокуратурата продължава да се формира, са подадени повече от 2000 сигнала за нарушения за злоупотреби с евросредства, а 350 от тях вече се разследват. Това бяха основните неща, които Кьовеши каза, както и това, че от 140 делегирани прокурори вече са назначени 91. Някои държави, като България, все още не са изпълнили квотата си. От прокуратурата казаха днес, че все още не са получили официално и новите 6 кандидати, които преди няколко седмици бяха избрани от Висшия съдебен съвет. А държави, като Словения, например, въобще не са започнали процедурата по назначение. Какво каза още Кьовеши? Чуйте.
Най-важното заключение след 4 месеца съществуване на Европейската прокуратура е, че няма никакво съмнение за нейното огромно значение. Във всяка една от участващите страни сега ние имаме специализиран прокурорски офис, който се занимава единствено с злоупотреби с европейски средства и е независим от националните прокуратури. Опитваме се възможно най-много да уеднаквим и методите на разследване на злоупотреби с евросредства във всички държави членки. Значението на Европейската прокуратура вече се доказа и в общи трансгранични разследвания в Европейския съюз. Среща бъдещето на Европа през погледа на младите, организирана от Бюрото на Европейския парламент в София, имаше основен фокус образованието. Една трета от панелистите са млади хора на възраст под 25 години. Припомня модераторът на дискусията Теодор Стойчев, ръководител на Бюрото на Европейския парламент в София. В уебинара участваха тримата евродепутати от България, посочени от своите политически групи да участват по тази тема. Конференциите започнаха, така да се каже, наскоро и то с закъснение. Няколко теми, върху които аз бих искала да чуя вашето мнение. Това са три неща, които ще набележа. Една от тези теми за мен е образованието. Какво бихме искали на европейско ниво да направим? Повече. Но искаме ли да имаме признаване на дипломи, общи стандарти за изпити и обучение, да имаме общи стандарти за това какви умения са ни нужни, за да успяваме като професионалисти. Друга тема – здравеопазване. Ние видяхме, че в последните няколко месеца, последната година и половина, имаме спешна нужда от по-добра координация, от по-подготвени системи в сферата на здравеопазването, от повече професионалисти в сферата на здравеопазването. Когато имаме моменти на пандемия, виждаме, че тя не познава граници. Когато говорим за предприемачество, за иновации, трябва да обсъдим къде искаме европейските средства да се насочват. Бихме ли искали Европа наистина да стане лидер в тази сфера и как можем да го постигнем? Този тип разговори са от много съществено значение. Първо, защото е важно да чуем мнението на хората, които искат Европа да се промени, и ние трябва да се представим от факта, че може да чуем неща, които не ни харесват. Не ни харесват идеологически, не ни харесват политически, не ни допадат, защото има хора, които мислят по различен начин. Аз твърдо, че Европейския съюз, ако иска да бъде глобален играч в международните дела, определено трябва да се превърне в политическа структура. Това означава да разчита повече на себе си, това означава да разчита повече на собствените способности за отбрана, за производство, на технологии, на иновации, и да прави политика, която е насочена към бъдещето. Тоест, ние сме в един труден разговор, в който пластовете са разместени и нямаме типичното прозападно направление в глобалните въпроси. Темата Запад и Изток са малко или много размити. В тази сложна обстановка Европа трябва да намери своето място. Конференция бе интересна и важна. Мнозинството е на позиции, които аз категорично не споделям. Предпочитам да защитавам тези, които за мен изразяват националния суверенитет и биха помогнали за така по-добре живот на българите. Без значение дали те живеят в България или някъде другаде. Това, което мен ме притеснява изключително, е, че в последните години идеологизацията се намесва все повече в политиката и в икономиката. И ще ви дам един пример с възможно най-нашумялата тема в последните няколко години, да не кажа десетилетие. Зелена сделка, зелен преход, зелена трансформация. Изобщо думата зелено се превърна в символ на всичко ново, модерно. Тази идеологизация на политиката и на икономиката не бих казал, че е вредна. Тя е очаквана, но всичко трябва да има някакви разумни граници, някакъв разумен избор и разговор. Започваме с първите въпроси, които са зададени в слайдо преди събитието от ПМГ Яне Сандански. Вие може също да ги виждате, които са в слайдо, т.е. в Zoom зададени. Първият е: какъв е проблемът в българското образование?
че не е на нивото на другите европейски страни. Трябва да имаме доста добра система, която да започне от там, че да произвежда кадри, които могат да се справят с сериозни предизвикателства и да намират решения, използвайки технологиите. Така че както България, така и Европа има още много какво да прави в тази сфера. И аз разчитам на една част от точно това поколение, следващото поколение, които са и на тази дискусия днес, да са тези агенти на промяната и хората, които наистина могат да допринесат за това Европа да стане по-сериозен лидер в тази сфера, защото това ще подпомогне и нашите икономики като цяло и нашите общества и можем чрез технологиите да намерим решение на всички пресиращи проблеми. Безспорно образованието е важен елемент и затова Европа осъзнава отстъпващата си роля. Днес след ситуацията на Брекзит виждаме, че нямаме европейски университет, който е в топ 10 в световната класация. Осъзнавайки това, трябва да инвестира много повече в образование, което ще бъде адекватно. Не просто към днешните цели на пазари на труда, а това, което е бъдещето на света. Имаме добра стъпка с този бюджет на Европейския съюз, защото програмата Еразъм и програмата Хоризонт дават допълнителна възможност за това. Хоризонт беше използван в много малка степен от източните държави, защото не беше популярна там. Днес виждаме, че Европейската комисия полага усилия тя да бъде много популяризирана. Образованието трябва да бъде насочено и към професионална реализация. В момента имате десетки, да не кажа стотици, да не кажа хиляди свободни работни места с много сериозни възнаграждения в България, за които просто няма хора. Защото няма хора, които да са учили подобно, като електроинженери, електротехници, механици, изобщо целият този кадър, който излиза от професионалните гимназии, просто го няма. Защото това образование не е атрактивно и никой не се обучава там. Само че съвременната индустрия, технология изисква не само хора, които да са завършили хуманитарно образование, такива с технически умения. И това трябва да бъде в фокуса на вниманието на образованието и на предприемачите, които да започнат да произвеждат и кадри, които да работят в индустрията. Конференция за бъдещето на Европа, платформа, като напишете, ще излезне съответната страница в интернет, където може да споделяте своите идеи, така че споделете ги там, за да могат да стигнат и до гражданските панели, в които да ги обсъдят. И на финал една бляскава сватба в Санкт-Петербург, която събира потомците на фамилия Романови. Венчава се правнукът на последния руски цар Николай II, Георги Романов. Избраницата му е италианската Виктория Бетерини. Князът е роден през 1981 година в Мадрид, но през последните години живее в Москва. Георги Романов предложил брак на бъдещата си съпруга с наследствен пръстен от рубин, сапфир, аметист и диаманти. На пишното събитие ще присъстват и представители на много кралски фамилии от Европа. Това беше всичко за днес, а и за тази седмица. От понеделник ще бъдем отново с вас, с водещ Йоана Левиева Сойер. Желая ви чудесни почивни дни. Довиждане!